Акция на Главна дирекция за борба с организираната престъпност и ДАНС срещу корумпирани митничари затвори за повече от 11 часа граничния контролно-пропускателен пункт Лесово на 2 ноември. Задържани бяха повече от 30 митнически служители, извършени са обиски и претърсвания, служебни помещения, автомобили и домашни адреси в Ямбол и Бургас. Разследването е срещу организирана престъпна група за вземане и получаване на подкупи от преминаващи през пункта шофьори. Според някои информации, участниците в схемата от по-низките нива са получавали около 4000 евро на месец от подкупи. Подготовката, това дело е от месеци, работи се активно по него. Това информацията, с която разполагаме, се потвърди и голямата си част от проведените в момента действия по разследването. Искали са се получавали подкупи в различен размер, в зависимост от, как да кажа, от материалния интерес. Говорим за така наречената такса със спокойствие. Ми да го наречем и по този начин, в зависимост дали става въпрос за обикновен камион или става за карго, зависи какво е каргото. Но това, което е характерно, че да го наречем така на жаргон, не е имало пропуск. Сумите, които в момента са намерени при проведените и в момента се провеждат десетки, над 98 са планираните обиски и претърсвания. Не всички са приключили към момента. На много места от служебните помещения и в личните адреси се намират веществени доказателства, основно пари. Не очакваме сумите да са в огромен размер, защото след, как да кажа, проведените вече няколко такива операции е променен схемата на действие на митническите служители и сумите се разпределят ден за ден, а не месец за месец. Тоест не са се задържали? Не са се задържали, това е направено... умишлено. Това видеонаблюдение, поне за моята информация, едва ли е достатъчно ефективно, защото много технически проблеми възникват, много рязко бързо се развалят камерите. Спират да работят, появяват се вестници по тях, така е поне на неофициалната информация. Явно не получават такива, как да кажа, по-некачествени материали. Около 250 шофьори на тежкотоварни камиони останаха блокирани през целия ден. Късно след обед колоната надмина 5 км. Истеме ден затен, хер сеферинде вериоз. Гидиште де гелиште де хер заман пара ödüyoruz. Yani пара vermeden geçemiyoruz. Ya отиване и връщане, винаги искат пари, каза, аванта каза, разбираш. Ето, човек те я разправя. А и по-бързо ли минаваш тогава? Çabuk mu geçiyorsun o zaman? Yok yok yok. Ne çabuk falan yok. Yavaş. Hep aynı. Hep ha, bekliyoruz. Şey. Günlerce. 3 gün, 4 gün bekliyoruz. Абсолютно казвам, даваме пари, ама все чакаме вика. По-малко от половината задържани за корупция митничари на граничен пункт Лесово ще получат обвинения. Това каза в четвъртък сутринта административният ръководител на специализираната прокуратура Иван Гешев, без да уточни точният брой. В рамките на разследването ще се събират още доказателства. Работата ще продължи.